И здравейте хора, добре дошли на следващия епизод на Clash of Clans. Вече имаме супер нови работи в играта. Ето, имаме Ice Wizard от Clash Royale за 6-7 дни. Нищо ново в базата ми, имам двата ми Wizard Tower са на 3 левел, каналите са ми на 7, правя морталите на 4 и дефенса на 3. И това е. Сега ще напараме. И айсвизърците са супер яки според мен. Махат по колко беше демидж, 130 мисля, ще ви излъжа. И направям с тях Танхал 7, което е супер яко. Но те са нещо като само подкрепление. Нещо като Giant или ако се сещате. Животът им малко, това не им харесвам. Останалите са супер готини. Не. Доста уизарти тук умряха. Ще бъде уизарти. Айс уизарти по-точно. Там ги хванаха много лошо бомби. И отиват към Арчер Тауърката. И мисля, че той ще го взема на 100%. О, не. Фак. Вече времето няма да ни стигне. Те са бързи, но май няма да ни стигне времето. Тук новата бомба, замразяващата. Фризер бомба. И да го вземем на 100 все пак. Но не мисля, че ще го вземем на 100. Много разделиха се. What the fuck. Тук двамата останаха заедно само. Те по-точно нанасят много бързо удари. И като кажа и играем играта. И супер готини. Напарам с тях Танхал 7 и мисля, че да го вземем на 100. Не. 2 звезди, съм много доволен. Махат по 130 демидж. Захванаха Танхал на 30 секунди стават. Ще свършат Танхал над забързо. Както казах, няма го бил на 100%. Но какво като? Дали все пак ви показах. И 50 и няколко процента взехме. Ето оставаше една атака и вземе 30 джема и 300 раус. Имаме 20 изърта. Спел фактори имаме ли? Имаме един. Ще ми свърши работа. Ето атака опет да го бия за поне. Но надявам само клан каса, защото съм унищожи всичко. Майче няма. Няма ли? И не е успел. Тук мисля, че ще има бомби. Или пък няма. Те са нещо като гиганти с към оръжията.
се нападат. Но това няма смисъл, защото ще го сбия майче на 100, да, на 100. Имаме около 30 и 20 визарта. И тук малко се случи зле. Дали ще го вземем, дали няма да го вземем. Много бързо трябва да пробият стената. Те са бързи, бая бързи са, според мен. Ето първата звезда си я взехме. Да бяха ги пуснали тях в игра, че е много готино да нападаме само с Ice Wizard. За съжаление не са ги пуснали. Не знам какво мислите, рейд. Оле! Остава ни 1 минута и 7 секунди. И да го вземем, така мисля. 2 атаки направих. О, тук връкнаха малко. 3, около 3. Дали ще го вземем на 100% или на 99%? Защо го на 100%? Според мен. Според мен. И да, на 100%. Сега погледайте колко бързо сваля Танхауна. И добре. На 100%. И си натрупах малко купи. И постигнах постижението. Взехме 30 джема. Това е това. Минимум с 8 Wizard. Ето kills your fell which his legendar is Ice Wizard. Но не пишеше на кой Танхаун ти го дават, според мен почва от 5. Защото това е истинския Wizard. Ето го и фризерът трапът. Ето какво прави той. Тук някъде беше с фризера трапа. Тук бях на друго нареждане. Трол ли беше? Аз си помня. Тук го е новия спел. Шейна. Ето като ли Wizard трапът хвана. Тук не. Тук не. И това може да е за сега. И това ми се да е. Бай-бай. До следващия епизод на Кош.